Hello! Днес ще говорим за точно какво правя аз, когато ми е скучно и то много, или когато съм сама. И по още една тема, какво да не казвате за начинаещите влогъри. Тъй, че аз не съм начинаеща. Да. Затова ще го кажа. Аз го научих. Първото нещо, което правя, да се удрям в леглото. И преди малко се удрях за това, че... Да. И падам. И сега идвам към вас. Точно това правя, когато съм сама. Друго, което правя, да играя на каубой. Взимам най-дългите ми слушалки, защото те са някакво видео, и ги въртя и се опитвам да хвана нещо. Това нещо май е полилея. Уи! Да, сега ще пробваме така. Така, не улучих нищо. Следващото нещо, което правя, смотрите, е вземам една чанта и да се разхождам стаята без причина, докато се въртя. Ако падна чантата, губя. И сега ще говорим какво да направите, когато сте начинаещи. Когато сте начинаещи, не трябва да започвате от жорта към, или пък даже на първото видео, не трябва да започвате с май трябваше да да. Или пък да оставите това пауза много бързо време, но много дълго по-точно. Или да правите нищо, като например това. Няма смисъл. Друго няма какво да кажа. Да. Значи, бай!